Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия подкаст. Днес ще се потопим в една тема, която съчетава романтика и английски. Свети Валентин. Знаете ли, че този празник, изпълнен с любов и подаръци, има доста по-дълбок загадъчен произход? Останете с нас, за да разберете повече. А кой всъщност е Свети Валентин? Тук легендите са много и всяка от тях носи своята романтика. Най-популярната история разказва за един свещеник на име Валентин, който живял през 3 век в Рим. По това време император Клавдий II забранил браковете, вярвайки, че най-добрите войници са неженените мъже. Но Валентин, воден от любовта и вярата си, тайно венчавал младите влюбени. За съжаление, когато императорът разбрал, Валентин бил арестуван и екзекутиран. Знаеш ли и другата версия? Така, според нея Валентин се влюбил в дъщерята на своя тъмничар, докато бил в затвора. Преди екзекуцията той изпратил писмо, подписано с думите «Твой Валентин». И тази фраза и до днес се използва като символ на любовта. И сега ще споделим с вас някои популярни изрази, които да използвате да изразите вашите чувства на английски. Първата. To fall in love. Това означава влюбвам се. Love at first sight. Това означава любов от пръв поглед. To have a crush on someone. Да харесваш някого обаче тайно. To be head over heels in love. Да бъдеш безумно влюбен. And to pop the question. And when did you pop the question? That was a long time ago. Okay. You are my better half. Ти си моята половинка. Или моята най-добра половина. Tie the knot. Да се ожениш или да пържеш. And when did you tie the knot? Do you remember? Years ago. Okay. Yep. Good. You are the apple of my eye. Най-ценното за мен, най-любимия ми човек. To wear your heart on your sleeve. Да показваш открито чувствата си. And to sweep someone off their feet. Да накараш някого да се влюби безумно в теб. Какво мислите вие? Коя фраза ще използвате първа? Напишете в коментарите.